Започва въведението в основите на елементарната лъжа. Тоен Мръсен Лъжец Кирилев, главен лектор, професор, доктор на методики и учени. Към правилата на лъжата се изред. Начало на първи кръг. Ето и въпросът от първи кръг. Кой е най-честият поздрав в България? Деница, здравей, добре дошла. Здравей. Куклен актриса си по образование. Да. Отскоро женена, при това ти си организирала сватбата, имало е пиротехника или как да го наречем? Имаше фойерверки, да, за Да. Иначе си работила като телевизионен водещ на Сутрешен блок. Да. Интересна случка, оттам си с някакъв гаф, да ни разкажеш? Много гафове, Дони. И ако тръгна да ги изреждам, ще ви стане скучно най-малкото. И така реших да ви кажа за един, който е хем забавен, хем малко сюрреалистичен, защото в това предаване, нали, нещата трябва да са по-абстрактни. Гостуваше ми един господин, който беше нещо като гадател. Всъщност беше ходче. Той ми гостуваше по определен повод. Имах всякакви гости. И той беше с една броеница в ръцете си и следях отблизо точно момента, когато си играеше с броеницата. И в този момент нещо се случи с осветлението. Половината прожектори изгаснаха и той остана един черен, страшен тъмен силует. Например, този гаф, иначе и мухава е кацала по челото и какво ли ми се е случило? Да, имаш всякакви гафове. Дъвките как се оправяш, пъкаки дъвките в стола и... Един оператор, по-възрастен беше и не обичаше. Беше сложил една дъвка на тяла и седна преди... Естествено, употребявана. И аз трябваше да се възползвам от този гаф, така че това нямаше да се види в предаването, тъй като аз не станах и не се въртя, но аз се видях и нещата бяха овладени. Добре, на въпроса, кой е най-честият поздрав в България?